Това бяха doom metalите Dawn of Winter, една жестока германска банда, която интересно издава с периодичност през 10 години своите албуми. Този глас, феновете на немския Power Speed Metal, мисля, че много добре го познават. Gerrit Mutz, това е фронтменът на Sacred Steel. Dawn of Winter е doom metal групата, в която той се подвизава. Новият им албум се казва Pray for Doom, излиза на 7 декември, това е петък тази седмица, чрез I Hate Records. Чухте освен за главното парче, преди това A Dream, within A Dream. При мен сега са Креми и Вини от Бендида, с които за пореден път се виждаме и ще си говорим в Тотална инвазия, както и Шулца от Мистика, който за първи път така гостува. С тях тримата си ще си говорим по един хубав повод. Предстоящ тематичен фест в Пловдив. Казва се Symphonic Metal Gathering. Креми, давайте направо по същество. Казахме, че е в Пловдив. Да, второ издание. Всички, да, това е второто издание на феста. Точно преди 2 години се случи първото издание на Symphonic Metal Gathering и отново ще бъде в Пловдив. След година прекъсване, отново. Да, 2 години по-късно правиме отново на същата дата, 16 декември, но мястото е малко по-различно. Този път ще бъде в военния клуб. И да кажем първо най-важните неща. Вратите се отварят в 17.30. Началото е в 18 часа и всички трябва да бъдат точно на време. И ние, Бандида, ще открием най-тържествено феста. Останалите 6 банди, няма да казвам в какъв реч ще излизат на сцената. Това няма да са толкова тържествени. Ще бъде изненада, не напротив. Всяка една от бандите ще бъде в своя пълен блясък и колорит. Така, значи казахме 16 декември във военния клуб. Доста групи са анонсирани като част от феста, така че... Да, има банди от София, Хасково, Русе, Пловдив и всъщност сборния пункт в Пловдив. Домакините са и едни от организаторите, Тони Арнаудов от Entronma. И другата банда-организатор всъщност са Dax Project с Росен Георгиев, там така главно действащо лице в организацията. И двете групи сте свирили преди 2 години, доколкото разбирам. Точно така. Ти с какъв спомен си така за изпълнението на Мистика преди 2 години? Какви спомени си от този фест? Здравейте от мен, аз съм Шулци от Мистика. Феста си беше организиран много добре. В смисъл, организаторите се бяха постарали доста в това нещо. Даже, доколкото помня, се предаваше онлайн по интернет. Много интересно, браво. Да, бяха го замислили много добре. Ами, много се радваме, че сме част от втората, от вторият тур на това нещо. И ще бъде... Добре, разбрахме, че Бендида е планувано да открият, а след това поредност на групите все още не е фиксирана. Ясно е, че Бендида започвате. Ами всъщност може да кажем останалите групи, които ще участват. Това задължително. Са, освен ние, Бендида, Мистика, както казахме вече, останалите групи са Iconia, Dax Project ги споменахме, Entronment, плодивската група, Ghost Warfare, това е група от Хасково, и Claymore, това е група от Руси. Това са 7-те групи, които ще участват на този фест. Може би само да споменем, че миналата година беше 2-дневен фестивала и бяхме, може би, повече, всъщност не миналата, по-миналата година. Миналото издание. Бяхме, да, точно така. А сега ще е нещо като своеобразен маратон за една вечер 7 групи. Да, наистина, това ми прави впечатление. Много банди. Много банди, просто сетовете ще бъдат малко по-скъсени, за да влезем в нормалното време. Да чуем, предлагам едно парче на Мистика. Шулц се подготвил Missing Way. Това е парче от последния албум. От 2013 година е записан от този вариант. Сега ще бъде включено в новия албум, който се очаква да излезе 2019 година, началото някъде.
Записано е в Балканджи, в които работим и сме супер екип. Missing Way ще чуем сега на Мистика, пък след малко специално ще ми разкажете всички за това какво се случва около двете групи и какво да очакваме за 2019 година. Шулца вече загадна, че ще има интересни неща. Слушаме Мистика с Missing Way.
Missing stars on the horizon. Това са Мистика с Missing Way. Мистика са една от групите, които ще участват на фестивалът Symphonic Metal Gathering в Пловдив на 16 декември. Друга банда са Бендида. Тук при мен са Шулца, Вини и Кремена. От двете групи не сме споменали до момента, билетите в продажба ли са вече, предполагам, откъде могат да се вземат, на какви цени? Точно така, това е много важно, понеже билетите вече от 3-4 дни са в продажба и в момента тече една промоция страхотна, която тези 7 банди можете да чуете само срещу 10 лева. Първите 100 бройки са по 10 лева, след изчерпването на това количество стават по 12 и вече в деня на концерта са по 15 лева, като билетите могат да бъдат предварително закупени от музикален център на улица Отец Паисий номер 3 в град Пловдив. От София, ако искам да си купа, не мога предварително на място от клуба, нали така? На място от клуба не сме задали този въпрос на организаторите, дали са го измислили, ако някой иска дистанционно да си вземе от друг град. Еми да пишат, предполагам, имат ли фейсбук страница? Следете в събитието, да, всички, които проявите интерес. Всъщност нашата идея е да приковем вниманието на всички в България, които са почитатели на симфоничния, на мелодичния метал, така че може да откриете Symphonic Metal Gathering втора част събитието във Facebook и там публикуваме всякакви новости и подробности. Там, който ни слуша и се интересува да си купи на предварителна промо цена билет, а пък не е в Пловдив, може да попита как може да се случи това нещо. Точно така, да. Добре, ами да ви питам сега това, което мен също много ме интересува, какво се случва около двете групи. Преди малко Шулца каза, че парчето, което чухме, Missing Way, ще намери място в следващия албум на Мистика. Как се очертават там нещата? Нещата се очертават, стигнахме до смесване инициане, за да може да се мастерира всичко и да бъде готово да се предложи на публиката. Очакваме го някъде към март месец всичко да е готово. Браво, значи са напреднали нещата. Всичко да е финализирано. В момента се прави обложката на албума. Браво, стискаме палци. В сравнение с предишния албум, който... Предишния албум е от 2008 година. Състава преди доста време беше. Част е така е променен. Звучим по малко по-различен начин, но стил е също. Добре, значи чакаме на пролет нещо ново от Мистика. Разбираме се с тебе да ми дадеш знак, за да ми гостувате, да представим албума в Тотална инвазия. Задължително. Добре, нов албум от Мистика чакаме до година. Той е явно на финалната права. Вини, при вас нещата, освен че тази година отбелязахте юбилей на бандата. Да, обелязахме 10 годишнина от съществуването на бандата с един концерт, който се проведе преди месец точно. Интересното за него беше, че го направихме съвместно с един хор, академичен хор Света Параскева. И така страхотно се получиха нещата, че решихме да продължим работа с тях. След няколко дена, всъщност на 18 декември ще имаме още един концерт с тях. Той ще е по-така акустично коледен концерт в дома на архитекта. Но това е само, така да кажа, началото на нашата работа с този хор, защото наистина си харесахме взаимно и планираме вече пролета да направим един по-сериозен концерт отново с тяхното участие. Другото нещо, което планираме, всъщност вече започнахме работа по втория си албум. Всъщност една от песните в момента може да чуем, това е Enter the Century. Това е входящата песен за албума. И другото, което планираме, всъщност хора да участва в записите на втория албум. Добре, това звучи много интересно. Значи, вие ще имате концертни изяви с тях, да се сработите и на живо, преди, разбира се, да запишете нещо в студио. Добре. Да, всъщност това е хора, в който пеех преди години и сега отново имаме прекрасен повод да се съберем и да творим заедно.
Със сигурност те ще вземат участие в бъдещия албум. Вече работим усилено по него. Това ще се пожелаем в новата година да ни се случи, както и ще се пожелаем вече крайно време излизане в чужбина. Ще участваме в един фестивал в Румъния, в Букурещ, който е банди от различни стилове. Кога ще бъде това? На 2 март. На 2 март. Да, на различни банди от различни стилове, в които има женско присъствие. Това е, това е тематично. Общо тематично, да. Това е тематичното, добре. Ами звучи интересно, значи и около вас така... Много вълнение. Доста новини и вълнение, да, за 2019 година. Ами, добре, да чуем две парчета за финал на Бендида. Едното, както Вини го анонсира, Enter the Sanctuary, ново парче, което трябва да влезе и в предстоящия албум на Бендида. След това ще чуем Land of Perun. Предполагам, че и двете парчета ще ги чуят феновете на 16-ти в Пловдив. Ами също само едното. Новото парче. Добре. Да, това ще е входяща песен за нашето участие. Добре. Накрая, нека да повторя и аз още веднъж. Symphonic Metal Gathering. Еднодневен фест. С много интересни банди и доста на брой. Второто издание на този фестивал на 16 декември в Пловдив, в Военния клуб. Билетите са вече в продажба. Можете да пишете в събитието в Facebook на Symphonic Metal Gathering номер 2 с всякакви подробности, които искате да научите. А сега се разделяме. Мерси за гостуването. И ние благодарим. Стискам палци за як фестивал в Пловдив и слушаме две парчета на Бендида. Вечер в 9. 2 часа безпощадна сеч. Бъдете готови за тотална инвазия.